втора част на Дълга и къса. Сега, колко клетки ни останаха, като махнахме две, които по принцип са намазани с йод? Колко клетки махнахме? Две. Остават ни... Остават ни 9. Не. Остават ни 8. Остават ни 8. Да, остават ни 8. Аз първо ги преброих, че 6, че 7. Но да, сега ще ни трябва червено. Махаме йод, защото малко е опасно с йод. Бай-бай йод. А ми е част 3.